Иска да виж петата е там? Да, давай. Малко по-ниско ме дай. Малко беше мазно. Добре беше. Снимаш? Добро бълзиче, не? Топ е. Мога да изчакаш за по-добро. Не, сега ще Бих ти препоръчал. Още малко. Кърти чисти извозва с трудовачката количка. А между другото тук отзад има един некатерен ръб. Знам, видяко. Мега добре изглежда. Сега